Тъй като вие сте най-готините и вече сме 31 абоната в Darktamix, реших, приятели, да направя поне 2 клипчета в Daring Gaming как играя на Roblox. Сега съм ви казал, че през септември месец вече ще почвам нормални клипчета, но тъй като поне в Darktamix стигнахме 31 абоната и задет ми харесвате песните, пишете ми хубави коментари, ще кача днес събота и утре неделя 2 клипчета в Daring Gaming как играя на Roblox, приятели. Надявам се да ви харесат, оставете по един лайк и се абонирайте за Daring Gaming, защото ако стигнем 100 абоната и на Daring Gaming и на Darktamix, в Darktamix ще направя най-дългата песен, а в Daring Gaming, вече се обърках, а в Daring Gaming ще направя най-дългия клип. Поне 1 час ще бъде. Това беше от мене, приятели, днеска в събота, точно в 2 часа след обед. Очаквайте клипче на Roblox в Daring Gaming и утре в неделя, пак към 2 часа след обед. Това беше от мене. Чао!